Апартаменти и долу. Браво. Обаче нещо не мога да играя. Нищо, че ги оттепах бая. Чувствам се нещо странно. Еми да, имам чорап в газа. Ти смятай 2 кила направих с чорап в газа, ако бях без чорапа. Може и затова си бил ядосан. Купуем всеки на различни помнка, за това защо. The next day. Сега се борим за победа. Значи, оцелил съм 3 души този рунд. Единия само пето в ръката. Следващия е получил 2 демидж, третия е получил 1 демидж. Един демидж продавам. Един демидж. Да. Сега ако се падне Анубис ще пръдне. Сега се стискам в момента. Няма смисъл, той е мъртъв нещо. Това е за запис, Good братле! fucking job. Това е за запис, ма, братле! Change, take my AWP. Иска да му вземеш АВП-то. Успяваш. Браво. Okay, Аз my също имам и AWP. кит. Yeah, Да ги имаш. Drop M4 for me, please. Thank you. Can you drop M4 for me? Huh? M4. Drop for me. I gave you AWP. What? Bro, What give the him fuck, weapon! man? Nice, my gun. Fuck. Fuck you. Fuck you, man. Last round you don't give me weapon, now you will suck my b***. But you have money. Greedy If you kid. don't have money, I will give you. Колко са още бе? Трим. Just defuse. Ще стане. Дръж. Беше това. Един остана жив, Да, понял, момчета, и че си мисля, че чека. е на B-side долу. Change the position, they know you now. Не се знае, може да не знаят. No bro, don't take second time on the same place. I told you change the position, it's a simple tactic. Every kid knows that this tactic. Незабавно. И че от АВП-то си му цели през това. Стената може да го... Тия са прота, братле. Може ли? Да, не знам, тази са не на джибея. Може. АВП-то нарочно си го показа през прозореца и го размахваше докато другият те убива. Нарочно си го показа през прозореца и го размахваше докато другият те убива. Изгледах Джестина клипа и те... CS туториал, как се играе CS, нали, някакви общи такива принципи. Как да цъкаш и те наобратно при за да стрелнеш в движение. Тоест как да стреляш в движение и в същото време да не си в движение. Мишката ми е такова. Мишката ми е някаква мега зверски омазана вече и май лепни брат от ния бутон. Сега като я барваме е така да се върне обратно и има някакво съпротивление и се връща реално. Да, еко. От тук е те. От тук нататък. Апан тук и... Моята стратегия е да ме убият на мида с АВП. 10 seconds later. Гледай сега, един трик. Три шорта. Брат, сега си ми заставал пред нервника. Аз за спорт. Гледай го. Пък за султан набия тъпата кръв. Молния в главата. Ще цъкаме ли или няма? Да знам. Цъкай, ама чакам поня да си пусне негъра на свобода и тогава. Има много по-етични начини да кажеш, че иска човека да отиде до тоалетна.